А може би не иска обикновен барабан? Ами има много други неща, които издават страхотен звук. Браво на теб! Да му покажем! Ти на какво свириш? Ти на какво свириш? Ти на какво свириш? С копа може да пробваш, удрай смело дете. С краката или пробвай с двете ръце. Да може да свириш с ръце и с крака. За чувството за ритъм ще ти трябва глава. Ето звукова вълна, но откъде ли е? Ритъмът пленява ни прекрасно е. Сърце, ръце, годи и врява. Група голяма няма да ни трябва. Ти на какво свириш? Ти на какво свириш? Ти на какво свириш? На какво свириш? Голямата каса прави бум-бум-бум. На тимпаните звука заглушава всеки шум. С бонгосите даваме фънки темпо. С електронни барабани има звуци избрани. И няма да ни трябва цяла група. Кофи и тигани тук ще ни затрупа. Ще посвирим над тях. Музика звучи. Нека да те чуем, хайде с нас и ти. Беше забавно. Мисля, че започнахме да се разбираме. Добре, да видим дали ще му хареса този.